Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. На улица на Феликсова светват лампи. Кристиян отключва нов ден, нови приключения. Ицо сипва шегите, пак всички размива. А Елка с поглед остър ред в хаоса сътворява. Там в нашето малко ъглово магазинче пазят се нашите истории между рафтове, между стоката наредена. Кристина пристига като слънце в ранна неделя, а Габриел до нея гони всяка своя цел и стреля. на улица Ана Феликсова животът пее. В този малък магазин сърцето ни живее. Кристиян мечтае пак за път далече да избяга. Ицо вади тон колона, настроението се вдига. Елка казва стига, но тайно се усмихва. Кристина подрежда стоките, а денят полека стихва. Габриел чертае планове на гърба на бележки, че мечтите тук се раждат, Дори да правим грешки, но всички имат място в този малък магазин. Това сме ние, нашия страхотен екип. там в нашето малко ъглово магазинче пазят се нашите истории между рафтове, между стоката наредена. Кристина пристига като слънце в ранна неделя, а Габриел до нея гони всяка своя цел и стреля. на улица Ана Феликсова живота бе. В този малък